Здравейте и се оправете с кака ви за лягане. Утре съм на училище, а напоследък ми излизат прекалено много попки. Тази тук, цялото ми чело, а тази се боря вече седмици с нея. И просто няма махане, затова днес ще ви покажа какво ще използвам, за да я махнем. Имам коректор, имам руж и сега ще ги махнем. Използвам мокри кърпи за лице, защото от тампоните ми се разранява лицето. И използвам тази мицеларна вода на Гарние, която е за като моята кожа. Забравих. Така, за жал ще трябва да снимам така, тъй като няма батерия. Използвам тази мицеларна вода, която е за чувствителна кожа, като моята. Хубаво раздушваме преди употреба и буквално къпваме самата мокра кърпа, която е специална за лице, чувствителна кожа с мицеларната вода. Изчерпваме целият коректор и ружа. Хубаво. Буквално лицето ми е баш чистото, ще ми се виждат всичките белиси и пъпката. Чакваме хубаво да ни съхне лицето. Така, използвах едни пачове, които бяха шарени с всякакви мучета от DM. Те вършиха до някъде работа, но не напълно. Сега си взех нови, ето такива, които не се виждат, прозрачни. И сега ще ги пробваме. Имаше пакетче, аз го отворих, тук има още две пакетчета. И ето така изглеждат. Сестра ми сега и дадох първо тя да ги пробва и каза, че усетила лек натиск върху пъпката, което може да означава, че помага. Тя си взе две, защото тук има също и тя пъпка и ето тук. Така че вече не се страхувам. Първо слагаме едно от големите, ето на тази. Ето така. Взех си огледал, тъй като не мога да оприлича буквално къде имам пъпки, които са по-забележими. Имам по челото и се доста, така че това ще ви го съкратам. Не бърската. Така хора, като ви сме с всички пачове и буквално за вас беше секунди, за мен беше минути, около 20 минути се разправях, но сега сме доста добре. Ще ви снимам сега отделно видео как да се къдря, как ще се къдря и утре ще ви направя get ready with me за таскъл. Добре, благодаря, че бяхте с мен. Чао, чао, котарачета!